Гледаме новините на BTV с най-новата акция на КАТ, която включва проверка за алкохол на водачите на каруци. Дрегерът – почти революционно откритие. Машинката, която отчита наличие на алкохол в издишната струя. Велико откритие е Дрегера! Но как ли ще реагира машинката в ръцете на почерпен каруцар от ромски происход? Пай си, колега! КАТ! Той ще го спрат. Явно никой кон не му е смигнал. Нали знаеш, кон с капаци. Не му се вижда мигач. Два акта имам. Ало, скромния. Как с 2 акта 12 деца? Това е майстор пилот на каруца, човек. Два акта имам. Акцията е по повод пилотирането на каруци в нетрезво състояние. Много се моля. Да, извинявам. Моля. Пият ли докато карат? Какво пият, защо да не пият? Има някой, който не е пил. Аз още съм пил, сега съм и знал и какво. Поне разбрахме с какво гориво кара. Ром с водка, ром джин, ром с кот намери. Има ли такива, които пият и карат едновременно? Има, да. Постоянно. Той и аз съм същия. Що да не пият? Важното е коня да е трезвен. Дайте думата на коня. В будилник по TV7 така правят. Ако те дигнат на наказателния паркинг, ще се притесниш ли? Няма да говоря. Ще разберат, че завалям и ще ме накарат да духам Дрегера. Акцията е за употреба на алкохол, но вече има и наказателен паркинг за неизрядните каручки. По данни на столичния инспекторат, въпреки наказателната такса, каруците не престояват в наказателния паркинг повече от седмица. И табора се вдигна към небето. Как да не се напиеш от мъка, пък макар и в работно време.